Здравейте! Днес ще говоря за смокиновото търфо, което се намира в Лука, 13 глава, от 6 до 9 стих. Притчата за безплодната смокиня. Каза и тази притча. Някой си имаше в лозето си посадена смокиня и дойде да търси плод на нея, но не намери. И каза на лозаря: ето, 3 години вече идвам да търся плод на тази смокиня, но не намирам. Отсечи я, защо да изтощава земята? А той му отговори: господарю, остави я. И това лято, докато разкопая около нея и насипя тор. И ако след това даде плод, добре, но ако не даде, ще я отсечеш. Амин. Тук само искам да поясня, че всъщност смокинята сме ние, християните. Това е човека, който вярва в Бог. Всеки един християнин трябва да дава добри плодове. И плодовете на духа трябва да са в него. Плодовете на духа може да намерим в послание към Галатяните 5 глава 22 стих. А плодът на духът е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вярност, кротост, себеобуздание. Против такива неща няма закон. Амин. Сега, нека да отидем в 2 Коринтияни 13:5. Изпитвайте себе си. Дали сте във вярата? Опитвайте себе си. Амин. Значи всеки един наш ден ние просто трябва да проверяваме себе си. Наистина ежедневно. И да видим дали вървим с Бога и дали плодовете на духа са в нас. Амин. Сега нека да отидем в Матей 7 глава 22 и 23 стих. В онзи ден мнозина ще ми кажат: Господи, Господи, не пророкувахме ли в Твое име и направихме ли много чудеса в Твое име? Но тогава ще им заявя: аз никога не съм ви познавал. Махнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. Амин. Силни и тежки думи. В Матей 7 тези хора отидаха да получат награда за служението си. Но разбраха, че абсолютно никога не са вървяли с Исус и не са имали плодовете на духа. Съответно, нека проверяваме себе си всеки ден и общението, в което участваме. И нека бъдем отговорни към настоящия си начин на живот и вечния живот. Амин. Нека Бог да ви благослови.